Удвица! Победата е за Иван Иванов в десния коридор, 11.858 за него. По-бързият беше Петко Петков в левия състезателен коридор и продължава в състезанието. Безапелационен Нико Тотин побеждава. 11.445 е неговото време. Вероятно технически проблем за Светослав Иванов. И Драгостин Желязков в левия коридор побеждава и продължава на полуфиналите. Фаст старт сега в дясно за Емил Петров. В крайна сметка за момент ми се стори, че Иван ще си пази колата, но като видя Драгостин къде му се намира и реши да... И фаст старт за Нико Тотин в левия коридор. Най-вероятно и Николай Баев чудото продължава напред на финала. И третата позиция е за Нико Тотин. Виждам, че Ники Баев пристига насам. Очакваме и Нико Тотин. Нико, ако ни чуваш, моля те, заповядай със своят лотос на старта, за да направим и награждаването в клас 30 предаване. Очаквам вашите аплодисменти. Първо за класиралият се на трето място днес Нико Тотин с лотос. Заповядай на стълбичката. Сериозен бой отнесе лотоса на Нико от 2 дена. Не знам дали си броил стартовете, но
Купата за третото място, естествено шампанско, подарък от Mobile.bg. През този уикенд кармата на семейство Баеви да се качват на второ място се запазва сега, защото Николай Баев, чудото, заема второ място заради технически проблем, който не му позволи да се изправи на финала. Купата за второто място, шампанското подаръка от Mobile.bg и естествено 18 ценни точки за шампионата, защото в този клас, както и в клас предно, винаги нищо не се знае до последното състезание. И остана да чуя вашите аплодисменти за победителя днес. И той се казва Иван Иванов. С най-добро квалификационно време излезне Иван. Успя да се доведе до финала и спечели първата позиция. Съответно и най-големия размер купа е само на първи имат целувки. Това е положението. Шампанското и един подарък от Mobile.bg и един от Funky Share. Никой не чака Иван да си отваря шампанското. Старите кучета в състезанието знаят, че това се прави още докато ги награждават. Още веднъж вашите аплодисменти за Нико Тотин, трета позиция. Николай Баев, второ място, Иван Иванов, първо място. Клас стрит, задно предаване. И радвам сега сериозна и заслужена за целия отбор